И кога се молиш, не бъди като лицемерите, които обичат да се спират по синагоги и по кръстопътища да се молят, за да се покажат пред човеците. Истина ви казвам, те вече получават своята награда. А ти, кога се молиш, влез в скришната си стая и като си заключиш вратата, помоли се на твой отец, който е на тайно. И твоят отец, който вижда в скришно, ще ти въздаде наяве. А кога се молите, не говорете излишно като езичниците, защото те мислят, че в многословието си ще бъдат чути. Прочие, не бивайте тям подобни, защото вашият отец знае от какво имате нужда още преди да поискате от него. А молете се тъй, Отче наш, ти, който си на небесата, да се свети твоето име, да дойде твоето царство, да пребъде твоята воля, както на небето, тъй и на земята. Дай нам днес нашия хляб насъщни и прости нам дълговете ни, както ние простихме на нашите длъжници. И не веди нас в изкушение, но избави ни от лукавия, защото царството е Твое и силата и славата завинаги. Амин. Скъпи приятели, 8:30 е. Днес ще е единствения път, когато няма да е точно стихотворение. След 3:30 някъде ще си кажем Христос воскресе, воистина воскресе. Нека да си останем вкъщи. Нека да си го кажем вкъщи. Не е нужно да тестваме нищо. Вярата ни няма да намалее, нито пък ще стане по-голяма от това дали ще сме отишли на черква. Желая ви прекрасна светла нощ. До утре.